Здравейте, фенове на YouTube! Аз съм SoccerJim и днес ще ви покажа как да работите плагин на Counter-Strike 1.6 с Notepad. Не с AMH Mod Higgs. Значи първо влезате във вашия браузър и тук пишете какъв плагин искате. Примерно аз ще правя RS плагин. Пишете му името и ето го, Reset Score плагин. Тук го теглите. Ето вижте, аз вече го имам изтеглен. Ето ги. Значи, така, след това влизате в папката на CS. Опа, извинете, обърках се. Ето е моята CS. Това е местоположението на файла. Strike, Addons, AMH Mod Higgs. Plugins и в Plugins поставяме AMH-то. То няма смисъл от преработка. В принцип AMH-то винаги е по-добре, много по-добре от скриптинга. Както и да е. Така. И сега, за да отворите с Notepad, натискате десен бутон и отвори с избор на програма по подразбиране. И ето тук други програми. Примерно на вас може да ви е. И си го тук търсите, къде пише Notepad. Ето го, Notepad. И го отваряте. И вижте, ето това е плагина отвътре. Тук примерно го преработвате, като пишете ръса да не пише това, а примерно да пише пишете каквото ви хареса. Аз пиша, вие стартирахте успешно своите точки. И така, ето, готов е плагина, преработвате го и рискате вашия сервер. Така. И това беше всичко от мен. Поздрави! Чао!